Acer е бранд, от който сме свикнали да показваме основно лаптопи и настолни компютри. За разлика от, да речем, Asus, при които таблетите и смартфоните са често срещано явление. Тук подобни джаджи се появяват много по-рядко. Например днес. В това предпремиерно видеоревю екипът на DigitalBG ще ви запознае отблизо с смартфоните Acer Liquid Z530 с 5-инчов дисплей и Z630, при който диагоналът е 5,5 инча. В по-голямата си част двата модела са напълно еднакви – хардуер, резолюция на дисплея, камери и софтуер. По тази причина ги обединяваме в едно общо представяне, след което всеки сам може да избере кой е по-подходящ за него – по-големият или по-малкият. Корпусът на Liquid е направен от пластмаса, имитираща метал. Задният капак е сваляем, а под него се разкрива достъп до две SIM карти. Дебелината на двата смартфона е една и съща – 8,9 мм. Останалите габарити ще определим като средностатистически за класа им. Когато говорим за дизайна на устройствата, тези от вас, които следят тренда, веднага ще забележат приликата с Acer Jade, който съвсем скоро ще получи наследникът си Primo. Имаме същите характерни извивки в краищата, формата на задният капак и преливките към периферията, както и ето този кръг. Това всъщност е говорителят, който сме свикнали в 99% от случаите да бъде с правоъгълна форма. Тук веднага възниква въпросът. Това само дизайнерско решение ли е, или има и своята функционална задача? Като се замисли човек, ухото има овална форма, а звукът насочен към него е по-добре да бъде концентриран. От друга страна обаче не винаги държим телефона си точно върху дупката на ухото, така че има опасност неволно да запушим кръглият говорител. Вие как смятате? Дали това решение е технологично удачно? Очакваме коментарите ви в дискъс формата под този плеер. Диагоналът на дисплеите, както вече споменахме, е 5 и 5,5 инча, с резолюция 1280 към 720 пиксела. На фона на актуалните модели смартфони тя не е особено голяма, следствие на което дисплеят не би могъл да се похвали с добра детайлност. Acer обаче прилагат една хитрина при него. Те оптимизират шрифта, тапетите и иконите така, че визуално дисплеят да успее да ни заблуди, че е с по-висока резолюция. Отделно между дигитайзера и екрана няма въздушно пространство, както и друг път сме ви казвали. Така се създава илюзия, че образът е буквално залепен върху екрана. Алгоритъмът Uniflex пък контролира подсветката, която определено би ви впечатлила с качествата си. Минус, който Acer не са отстранили тук, са отблясъците при работа под директна светлина. В основата на Liquid Z530 и Z630 стои 4-ядрен процесор MediaTek MT6735. Той е 64-битов ARM Cortex A53 с тактова частота от 1,3 ГГц. Партнира му графичен процесор ARM Mali T720, а RAM памета в различните варианти е 1 или 2 ГБ. Разглеждайки хардуера ще споменем, че Acer предлагат и същите телефони, но с моделни абревиатури Z530S и Z630S. При тях всичко е идентично с споменатото до тук, с тази разлика, че RAM памета е увеличена до 3 ГБ, а сториджа до 32. При другите версии е или 8 или 16 ГБ. За оперативни цели от тях постоянно заети са почти 7 ГБ, така че ако останалите не са ви достатъчни, чрез microSD можете да добавите до още 64. Интересното при Z530 и Z630 е, че основните им и предните им камери са с един и същи качествен еквивалент – 8 мегапиксела. Софтуерът на камерите е много интересен. Той ни предоставя подробни настройки, филтри и персонализации. Предната камера, освен че снима с достатъчно добро качество, е и широко обхватна. За съжаление обаче при нея автоматичен фокус не е наличен. Максималното качество на видеозапис е Full HD с 1080p и 30 кадра в секунда. Батерията на Z530 е литий-ион с 2420 мАч, но истинската изненада, тя се крие при по-големият Z630. Там имаме на разположение цели 4000 мАч, които ни гарантират над 2 дни комбинирана работа. Цената, на която се предлагат двата модела на Acer Liquid, е съответно около 300 лева за Z530 и 400 за Z630.